Здравейте, приятели! И добре дошли в следващия епизод на Minecraft. Надявам се поредица да ви харесва до момента. И да, виждате, че вече имаме и Texture Pack. Надявам се този Texture Pack да ви харесва. Надявам се да ви е интересно с него, да ви е по-готина като цяло поредицата и да се забавлявате естествено повече. Може да продавате Texture Pack-чета в описанието, в клипа отдолу. И да, тук съм направил някои неща. Добре, виждате тук, от последния епизод строихме кула, както знаете. За сега Врамчо не е стигнал догоре, но тази кула ще трябва да бъде довършена, да бъде повдигната още малко в този епизод и да, горе-долу, така се получават нещата. Епизодът не трябва да е много дълъг, за това го следя. Защото после обработката е тегава и става глупав за гледане, ако е 30-40 минути. 15-20 минути ще е най-добре да бъде епизода и аз ще мога да качам така и по-често епизоди. Ще са ми доста по-леки за обработки, доста по-елементарни за обработка, добре. Нека видим първо... Да, вместо тия огради ме посъветвахте да сложа дърво отстрани и така ще направя. Обаче първо трябва малко да поизчистим ето тук тези растения и тази почва. Поредицата се развива добре за момента, чакайте малко да поизхвърлите. Абе, кое свърля, ще свърли вече. Ани във втората ръка. Песница и цвете, бата, когато имам на погребение. А може да държа нещо друго? А как да пия с другата ръка? А, тук може си мен към ръцете, добре. Това не ми трябва, ще ти тук, че бих служил. Тук не знам. Texture Pack-а може да ви е малко гаден. Споделете ако ви е гаден в коментарите. Чакайте малко тук това да го доправя. Или всъщност знаете ли какво ще направим? Това тук ще го изкопая за сега. Ох, боже господи, нямам опата. Авраме, ти внимай къде ходиш, ще отшедеш за стоп бой после. Така ще пляскам. Така. Опата. Нашите постижения тук. И тук трябва да бъдат камък според мен. Факлички ми трябва за малко. Факлички. Дърво ли да го направя това тук? Камък ли да го направим? Много интересно. Не знам, нищо не знам. Вероятно сега ще ходим в дебрите. Нека го направим това тук с камък. Този кобълстон е доста готин като цяло. Обичам всичко да ми е запълнено и да е готино. Дайте вашите коментари, дайте вашите мнения отдолу в коментарите. Какво мислите за поредичката, някакви идеи. Може да давате, опа, това го забравих тук. Не знам. Стане поредица се получава. Макар и да е малко така посна. Всеки епизод строене. Наистина трябва да почнем да се развиваме. Саша увеличи оборотите епизоди. Наистина ще почне да игра сериозно, обещавам ви. Както казах в предишните епизоди, играл съм много Minecraft. Играл съм го както е излязал. Строил съм и сложни неща, строил съм и готини неща. Правил съм готини светове. Но както ви казах, целта ми е да го правя за удоволствие. Но за сега светът е доста готин. Добре, нека първо отидем в склада долу, който е доста готино направен и оставим малко неща тук, тъй като са и в повече. Кулата на ли ще бъде завършен този епизод, тъй като сега отиваме на бой. Отиваме на лов за диаманти. Окей. Добре. Извинявам се, това подмърчане. Не, тоя дърт между че ми трябва, дървото ще ми трябва, аз имам обработено дърво, така че няма да ми трябва това дърво. Кофта с вода ще ми трябва, ако падна някъде надолу из дебрите. Кирка брадва така. Също ще ми трябва и малко кол, който май е в печките целия. Да, много стъкла съм направил според мен. Ще ги сложа отдолу. В мазето. Тук имам някакви диаманти. Ще си взема малко, за да си направя... за да си направя една брадва. Майнкрафт е... готина игричка, в принцип.
винаги съм го твърдял. Да, може би доста хора снимат на нея, но пък много се гледа, бе, не знам защо така е. Много странно, много се гледа тази игра и е доста така интересна. Според мен се гледа, защото просто е неизчерпваема. Имам предвид, не може да се изчерпи никога. Може да си играете много време, много здраво да цъкате и няма да се изчерпи, защото постоянно има какво да правите. Постоянно има какво да измислите, какво да правите, играта затова и се гледа. Според мен, а къде ми е храната е въпрос, да не беше това чест, бе? Брат, че няма храна, бе. Няма ни хляб за сега. Окей. Ми свършила храната, пичове. Добре, нека да идем да търсим малко храна. Или ето тук има някаква, оп, има съм жито. Добре. Три хлебчета направих. Но имам някаква гълка тук за ядене, имам сурови пържоли, ще ги взема, такива отровни, ще ги взема за всеки случай, ще взема и още малко кобълстон, ако тръгнем някъде да пропадам и дубките и спредите, между другото ще взема и малко айрон, за всеки случай е така дестина айрон, да си направя нещо по-така. Мене бронята ми е горе-долу добре, аз ще и не знам как се прави, ако може някой да ми каже или се намира, не знам, няма си да представя вече. Нека печем, ето. Тази пържолка. Тук още ли останал? Остана ли някакъв въглен? Не, остана. Уф, от изгора. От изгоря меч, може ли да го изгоря? Нека да гриме това дърво. За тази кълчица. Един да видим долу вкъща какво има. Долу. Добре, имаме малко храна. Понапълнихме храната. Авраме, ти стой тук, защото ще прибием, ако излезеш. Трябва да го преоблицовам малко с по-готино да стане, стълбите не са лоши като цяло. Добре. Не, добре, да тичам толкова. А, има жито. Браво. Какво ще направя? Ще засадя останалото жито тук. Където нямаме все още градини. Имаме на лов за диаманти. Епизодите до сега не бяха чак толкова пълноценни. Абе, Натали, какво трябва да даде? Тук ма имаш някакъв крафтинг тебъл вът. А, да е, че тук ма я бях оставил нещо. Тия честове. Ето. Жито. Кожи. Камъни. И тук има много неща, бе. Оградки ще взема. Добре, нека първо направим малко хлебчета. 5. 8 хлебчета, ово, това ще стигне за 3 години напред, бе. Тук има и малко заешко, което може да се ползва без никакъв проблем. Вземем те отровите за запълнение, ако нещо се случи с нас. Защото аз винаги се подготвям, като тръгвам на някъде. Просто винаги. Няма един път, който съм тръгнал и да не съм се подготвил за нещо сериозно, като правя. Защото не ми се умира просто в тези дубки. Добре, айде отиваме. Отиваме тук в тази яма. Това май се стъмва между другото, мен това не ми пречи. Ето го и първото, така да се каже, първото пособие за дърта. Така. Хопа. Ей, не съм чак толкова калпов играч, бе, не си го помислите това нещо. Да, тук надолу имаше някакви неща. Дебрите. Абе, Натали, какво мога да направя? Може да си увлича малко осветяването, точно така, че нищо не виждам. Ах ти тъмницата. Малко кола да посъберем. Целта в този епизод са ни диаманти. Ама аз тук май съм, чакайте бе, трябва да я някъде по-надолу. Тук ли намирахме диаманти предишните епизоди? Да, тук аз бихме с вещиците. Беше готино обаче, събра доста гледаемост. И може би малко по-малко гледаемост събирам заради това, че не правя много интересни неща и момичето от една страна в предишния епизод може би беше право. За някои неща, сега не казвам всичко, за самочувствие определено беше право, но пък за това, че малко така скучава и няма много интересни неща, е така наистина. Малко се подплеснах в поредицата и не правих готини неща, но сега вече почвам да се развивам. Един ден, Creeper.
Добре. Айран, че? Нека съберем малко айран. Кой ти го дава то айран? Къде го събереш сега? Лава. Айран отново. Редстоун. Може да ни потрябва за нещо този редстоун. Няма диамант, както гледам. Кофта с вода ми е под ръка, естествено. Тук някъде имаше, когато разузнавахме. Това ми кажете, че дърта вече потъва в водата. Така. Тук не бях идвал обаче. Дали тук някъде има диаманти, големи? Чакай тебе. Тук чукото ние малките дървеници ли си казвам какво беха маничките гадинките, където цвичат? Чувам ги! Тук са някъде, бе. Тук някъде трябва да има... Щом са тук, значи тук някъде трябва да има портал. Каменда. Това ще бъде жестоко откритие в този епизод, кога намеря. Леле, ще бъде голямо трепане, ако го намеря наистина това. Злато. Леле, леле, леле. Сухо ти е, пичове. Не се чудете, че го гледам както пресисал. Педрок ли е, бе? Това е Педрок. Да. Е, ние сме най-долу, бе. Кога стигнахме? То наистина сме много дълбоко. А, възможно ли това да е тук някъде нагоре, бе? Чакай това, като стисна тази дупка, че... Не е невъзможно това да е някъде тук. А, това е такова. Как се казваше, бе? Лапис, лазури, да. Малко бе не смирал играта. Абе, тук някъде го чувах това нещо, бе. Не, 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 тук някъде трябва да е. Така. О, диаманти! В този епизод ще правим сигурно enchanting table, ако успея да изляза от тука. Абе, щом се чува такава смрад от ония маличките мишки ли са, какви са цвилещите, значи тука трябва да има такова портал. Не спе отгоре този портал. Абе, не имам ли Ender Pearl, бе? Чайте малко да увеличат звука. Добре. Не е невъзможно да е някъде натам обаче. Аз играя на хард, ако не знаете. Не играя на easy или на normal, вижте. Peaceful, значи на хард си игра. За сега на хард. Не съм намалял, аз винаги игра на хард, между другото. Защото то път играш на това малко. Тук не съм идвал. Ама натък какво ще ни трябва за сега? Ще ни трябват малко клечки. То текчер пак малко не се виждат нещата като цяло. Надявам се поне ви хареса текчер пака, че малко разнообразих дефолта. Той е умръзал наистина, малко е скучен. Не, идвал съм тук, между другото. И насам май съм идвал. Диаманти. Знаете ли какво чух? Само чух. И вече бе готов да изпища. Ебах ти Бокука Крипър! То ми изкара къла, за малко да ми прецака диамантите. Пичове, не го видях изобщо, не го и чух. Бах ти тихия крипър.
Вие луди ли сте? Леле, как извиках, не умрел направо. Направо ще я да припадна тук. Майка му стара на тоя крипър. Скара ми я къла букога гаден. Пейте извадя тоя меч, бе. Махни се с тоя Stone Sword, бе. Аз ще е Stone Sword с мен, бе. Абе, но това е равината, в която бяхме преди малко, май. Равин. Сами идва тук, що няма факли. Там съм ходил. Тук съм затискал. Съм идвал, сигурно съм се плашил. Това е нощ между другото, за това е така тъмница. Ох, добре. Не знам, идвал ли съм, не съм ли идвал. Епизода върви доста добре. Лапис лазулите. Много са готини, защото може да си правите някакви декорации с тях. Аз ви казах, сега почвам сериозна поредицата. Се отнасям към нея. Да видите, че не съм толкова зле. Вече имам пред кой се доказвам, обаче пък да стане по-интересна поредицата. Нещо огромна. Аз съм. Огромна. Абе. Абе, то му е било прилеп, това не е било такова, бе. При малко къде съм го чул. Може да е било чист. Леле, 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 то ме. Абе, тия букуци не спират, бе. Плашат ме, бе. Абе, то скелет, вие казвате, че скелетът е бил много силен. Да се пробваме едно в едно с него. Абе, тоя нема бутане, бе, пичо, бе! Луди ли сте, бе? Леле, тоя скелет, верно, е направен много здрав. Мама, много, много здрав е направен тоя скелет. Признавам му го на пича. Наистина е много мощен. Това меч е толкова слаб. 16 диаманта. Бей да излизам. Айде да излизам от тук. Какво стоиме? Аз не знам на къде си излиза. Аз не знам къде съм в момента, ама нищо. Дайте да си направим enchanting table и с enchanta малко с лордовете. Един диамантен меч с единичката да го с на 5 лева да го enchanta, примерно. Трябва между другото да enchanta и efficiency. Аз пък efficiency. Кирката с това fortune. Абе, не съм минал. Добре, дайте ще скачим пък нагоре, пък да видим какво ще стане. Не знам къде съм. Не знам къде се намирам. Но, паднем ли от тук, аз сме приключили курса. Аз ви го гарантирам това. Дайте по-обре тук до стената да се катера. Та да ме бутат. Некой съска от някъде. Къде се намирам, бе? А, дупка. И тая дупка води надолу. Къде тръгнах, бе? Аз се връщам нагоре. Айде си изкопаваме тук една пътечка. Че ме е страх така да копая нагоре, да не излеза върху някоя лава и да сбера границите. О, господи. Поредим път диаманти, виж, че разтърси се малко и ето диамантите. Ако... Къде съм, бе? Само да не купая в някоя планина в момента. Абе, Бъли беше, бе, Ели беше, или Бъли, Игрик ли беше? Ти се доближаваш. Какво беше за това, бе, за...
какво си? А, F1. Не, F1 то махаш. Това скриншотчето. Оф, дълго се не види. Добре. Не, а, ето, стигнахме върха. Че ли май сме купали в планина? То е ден, бе! Боже! Здрасти, кокошке! Така, връщаме се в къщата за бързо, защото ни свърчиха всичките провизии. И е време да направим малко... чакайте, знаете ли какво първо ще направим? Ние трябва да направим книги за тази Джадник Тейбл. А това си правиш май с обсидия, бе. Аз събрах ли обсидия в предишните епизоди? Аз май го направих този тейбл. Помня, че преди време събирахме обсидия в някои епизоди. С кожа се правеше. Кожа и разбира се задължителния... задължителните книги. Хартия, кожа и това май беше. Абе, както и да сега ще погледна в Майнкрафт Уикито. Надявам се... Надявам се епизода ви хареса за 15-16 път да повторим Аврамет. Ей, това Аврам тогава привлечен от това портал, брат. И бе, прасе такова. Само до портала стои това нахалник долен. Знаете ли, бе, ние нямаме обсидиан. Тогава какво ще събираме? Сега няма обсидиан. Какво съм тръгнал да правя като няма обсидиан? Добре. Еми няма обсидиан. Де го Аврам тапака? Аврам е! То пустак е за обсидиана. Тим за обсидиан. Що имам спомен, че е там обсидиан? Айде ще ме да видиме. Опа, визора пише трябва да свърши. Не е тук обсидиана. Стоун си е това. И добре, приятели. Това беше от този епизод, надявам се епизодът ви е харесал, намерихме малко диамантчета, малко си поиграхме, имаше един момент, в който беше критичен за мен, изпих чак като ненормален, като женичка, както и да е. Това беше от мен, надявам се епизодът ви е харесал, дайте вашето мнение в коментарите, може ли да се съберем 500 харесвания и съвсем скоро очаквайте следващия по-сериозни вече епизоди на Майнкрафт. Благодаря за гледането, другия епизод ще направим и Enchanting Table. Чао!